Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels! Добре дошли в последният Pogo Fighter! Така, да видим какво е това ниво. Дядо Коледа, няма подаръци за теб! Ти си бил лошо дете! Така ли бе? Бум! Опа! Леле, къде седнах? You don't deserve my love, така ли? Добре, помирай тогава! А, така... Just kill me! Аз съм глупав, JB. Няма. Ще те пропусна. Жал ми е за теб. I stole your TV. О, ще ми крадеш телевизора. Бум. Стой далеч от мен. О, трябва да го изкарам. Така. О. О. Край. Ами, аз деца няма да бьом. Чакай. Чакай. Мога ли да ти оставя само сабията? За мисия пират или какъвто си там Така, закачих я за него Сега да се отърва от мен Може ли? Плиз О! Oh! Жив съм! What the fuck? Така Това пич да го разкарам и Леле! Това са приятелите, които <поз>。са ми уж приятели хвърлят ме с какво ли не в гърба. Oh, no. И аз умрях толкова тъпо. Време е за най-бързият. Батъл, рън, не, не, Джимми изпадна от колелото. Ой, седалката му. Но аз оцелях до края. Фриз, трол. Трябва да фризна това, така че да се защитя от този канун. О, боже, направих го перфектно. Войната на Бибър версия 1. Но... А, така. Да видим. Какво е това ниво? Тръгвам по някаква планина. Леле, не ме стреляй! Ти катина. О! За малко да го филна. Така. Някой друг ще ме стреля. О! Тук вече става с по-добро. Леле! Не ме хвърляйте, вие малки JB-та такива. Танк! Този се опита да ме гърне с танк, така ли? Абе, какво става, не мога да си изкача. Сега ще му щупим главата. Бум! Пръсах му малката главичка. <съква> не! И! Победихме. JB! Rope Swing. Така, чакайте. Аре де, де? Какво стана? А, започнах! Демит! Кварах си крака! И! Изпадна ми крака. Този път няма как да си го хвана с жалост. Ами. Добре. Ще бъдем с един крак. Аз за малко ще да скоча направо тук. Ама, не ми се получи. Не ми стигна скорост. Оле-ле! Много ме засилиха! А, така. Чакай сега. Клик хир, а как да. Клик лан, Къде бе? А какво направих аз бе? А, клик space и... Уау! Потеглихме! Ау! Натръшках ги! Rob Swing версия 2. Той няма нищо общо с предният, така че спокойно. Няма да има коли, няма да има смърт. У, обичам, когато така нещо се разпадне. Бум! Така, сега какво? О, о, падам! Алелуя! Ще се хвана за стената. И сега ще се набирам. Хоп, едно, две, три. Четири Пет Готови сме Фу. Сега ще се опитам да направя ауто. Оп Хел Време е за файт Леле, ама те се чарджват Олеле Чакайте сега, какво следва? Ааа, самурай Олеле Тук имаме магиосник Какво ли ще направи този магиосник? Олеле Трябва да премина през това Фу. Смърт за магиосника Трап. Ще се чардженеш ли? Хевинайт. Ами, май няма да се чарджне Добре. Обихме този Knight. Тарзан. Опа. Как да премина през Тарзан бе. Така. Добре, бутнахме го. Хихихихи! Направо го размазах. Бос. Какво ти е специалното, оле-ле? А. Засилвам се и го мажа този бос. Така. <сък> Убих човек за финала. Make it to the top. Ам... Um... What? О, oh, това е мега яко. Проблема е, че трябва... Направи ли го? What? Cave run. Олеле! Така. Крокодил! Знаете ли, че трябва да пана в главата на крокодила, ако искам да го направя? Ще успея ли? Оооо! Хоп! Леле! Капани! Така. Това ли е изходът? Леле, не мога да скоча. Хоп! Дай си удрах и крака. О, ето го изходът. Финалът трябва да бъде някъде тук, но трябва да бъда внимателен за капани. Така. Лекичко, леле! Лекичко, бе! Добре, направи го. Не! Успях. Find Jimmy. Джимми тук беше отвлечен от джетпак. Явно извънземно го е убило. О! Далеч! А така, с твоя нож по твоята глава. Изчезви сега от пътя ми. Не мога да потегля демит. Ам... Оу, Свордмен. Ще се пазя. А! Ох! Разкари се. Не бе, спри да ми го набиваш отдолу бе брат. А! Мога ли да скачам? Не. Добре. Право напред! А така, унищожих го. Снайпер! Снайперист ли? Я, гледайте, сега. Как се прави това? Не! Сега ще го направя ето така. Поп оппоп! Чакай, чакай, не се прицелвай. Не! Не мога да мръдна! те. Край! О! Приключих го! Това беше трудно! Ти ми! Не! Дядо Коле, да ти направи това, сине? Хора, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате. Да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да намислите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всички социални мрежи. До в писанието и бро, ли